Мемориалният комплекс, посветен на генерал Иван Колев и падналите в Добричката епопея, вече е завършен. През 2016 година на връхвековният юбилей от освобождението на града бе издигнат паметник на бележитият пълководец. Основна роля за поставянето на монумента изигра тогавашният народен представител и настоящ вице-премиер Валери Симеонов. Вече са готови и поставени и паметните плочи, на които са изписани имената на 1013 герои, отдали живота си за освобождението на Добруджа през Първата световна война. Те ще бъдат тържествено осветени на 29 юли, като ритуалът е част от възпоменателната церемония, посветена на 100 годишната от смъртта на генерал Колев. Издирването на имената на героите е с цената на повече от 10 години изследвания, коментира историкът Радослав Симеонов. Първата стъпка за изваждането им на бял свят е направена през 2006 година за 90-та годишнина от Добричката епопея. Тогава беше издадена първата книга, в която участвах и аз, посветена на Добричката епопея, и там бяхме направили опит да издирим имената на всички загинали в боевете. Но в следващите години ние направихме, разбира се, доста корекции, доста добавки, уточнения и сега мисля, че можем да твърдим, че с над 90% сигурност и точно сме успели да намерим имената на хората, които са порали кръвта си за отбраната на нашия град по време на Първата световна война. На 7 септември в село Козлодуйце ще бъде открит и паметник на падналите бойци от 6-та Бдинска дивизия. Паметникът ще е в новото гробище на селото, в непосредствена близост до пътя към село Росеново. Там е било всъщност историческото място на битката, в която изключително кръвопролитна битка, най-вече на 7 септември, в която 36-ти пехотен Козлодуйски полк дава само за няколко часа над 400 души убити. Очаква се при откриването на паметника да присъстват родственици на бойците от 6-та Бдинска дивизия. Чрез телевизия СКАТ отправям покана до всички, които имат предци участвали в боевете, но не сме успели да издирим лично, да заповядат заедно да почетем паметта им, добавя Радослав Симеонов. И така, господин Симеонов, гащите по плажа и разните гащници по разните ведомства ще минат и заминат. Това ще остане обаче за винаги. Това е паметта на България. Поздравление и моята лични адмирации, почитание за вашето лично никак не малко участие в възстановяването, построяването на това мемориален комплекс в събота сега, така ли? Ще бъде открито. В събота в 11 часа каня всички жители на Добрич, на Варна и всички български патриоти и родолюбци, които уважават и се прекланят пред паметта на българските герои, благодарение на които има България, да заповядат в Добрич. Това е малко на централната улица. Лесно ще се намери. В 11 часа ще открием цялостния мемориал, тъй като миналата година открихме паметника само конната фигура на генерал Колев. А тази година, на 29 юли, събота, всъщност отбелязваме 100 години от смъртта на генерал Колев. Генерал Колев е починал, нека всички да знаят, е починал от изтощение, защото месеци наред той не е спирал, не си е дал, може би, и час почивка, докато не прогони враговете на България, които са воювали срещу обединена България. Това са били румънци, руснаци, сърби и харвати. Изтласкани са от Трета българска армия до делтата на Дунава. Освободена е цяла Добруджа. Но неговото здраве не е издържало. Генерал Колев тежко е заболял, той не е ранен, но тежко се разболял от изтощение, от изнемогване. Тогава българската държава, забележете как се е грижала за своите чада, спешно го праща с самолет до Виена на лечение и той умира във Виена. Защото спасяването е било невъзможно. Ето това е един българин, който е починал от изтощение, който всеки миг от живота се е служил на България и който ще бъде почетен в събота на точната дата, 29 юли, когато е починал. Този мемориал е направен в негова чест, както и в чест на всички тези момчета, войници, офицери, подофицери и сержанти, които са загинали в Добричката епопея. Една тежка епопея, която е продължила 3 тежки дена на жестоки сражения и която не е известна на българския народ, защото не се преподава в учебниците, просто защото сме се сражавали срещу поредните завоеватели, които са били руснаците. Срещу скромните обединени сили, фактически на части от 2 полка от 6-та Бдинска пехотна дивизия, Варненски укрепен пункт,
Ловчански полк и един Рилски полк. Срещу тези скромни и доста малки сили, фактически имало някъде към 7-8 кратно по-голяма войскова войскови съединения срещу тях, под ръководството на Заянчковски, на генерал Заянчковски, който е руски преподавател в школата в Петербург, един от най-добрите тактици тогава на руската армия. И има много интересна история на Първата световна война, където между другото обаче за тези битки само споменаваме мимоходом. Не обича да пише, с половин изречение. Само се споменава, че имало битки там някакви. Да. Това е. А той е ръководил операцията, която е загубил обаче. Точно така. И срещу тези обединени сили с 7-8 пъти по-голям противник, българските войски, българските офицери и млади момчета са покрили с костите си, с кръвта, равните позиции около град Добрич. Са го спасили от клане. Защото ако е бил паднал Добрич, цялото население ще да бъде изклано, така както е било изклано населението на цели села наоколо, точно от руските войски, руските войници и от румънските окупатори на Добруджа. Аз имам лична причина, както съм казвал, това е участието на моя дядо, Петко Симеонов Станкулов. Той е участвал в тези сражения, разказвал ми. И от нашето село, фактически от селото на баща ми Ботан, както е написано на паметника, има някъде към 7-8 човека убити, както и от много други села и градове на Врачанска, Монтанска, днешни и Видинска околия, които са от 6-та Видинска пехотна дивизия, както и от Варна. И ние направихме този мемориал, вече го направихме изцяло с наши средства. В построението на паметника участва община Добрич, този път си го направихме тези всички плочи, мемориалния комплекс го направихме с наши средства. И так, по този начин аз вече съм доволен, защото съм си изпълнил един личен обет, една лична ангажимент, който съм поел. И каням всички истински патриоти да заповядат в Добрич, в центъра на града. Ще открием изцяло мемориалния комплекс и по този начин ще се преклоним пред паметта на всички те, които са се били и са се оставили там живот.